Здравейте, приятели! Ето какво сготвихме днес за вас. Взимаме малко пресен лук. Нарязваме го на ситно. След това зелена салата. Мъничко репички за цвят. Правим си шиш с подръчни материали. Взимаме си няколко парчета неовкусен бекон. Слагаме му пушена сол, малко люта подправка, овалваме го хубаво. И след това го правим на кръгчета за шиша. От тук нататък жърта, която сме направили преди това, ще си свърши работата. Тук печем малко на каменна плоча, която си намерихме в гората. И тук вече имаме резултат. Вижте колко е красиво. Есен до реката. Няма как, когато имаме жар, да не изпечем и няколко филийки хляб. Ето го и момента, в който опитваме. На здраве от нас. За още красиви места, на които мислим да снимаме и да готвим за вас. Последвайте ни в YouTube, Instagram и TikTok.